Само на 2 часа и половина от град Кърджали се намира античният град Филипи. Основан е в началото на 4 век преди новата ера, по-късно е завоюван от Филип II Македонски, който му дава и името. През 42 година, преди новата ера, тук войските на Октавиан Август побеждават войските на убийцата на неговия чичо, Гай Юлий Цезар, а именно Брут и Касий. Битката е епична и много известна в римската история. След тази победа в Рим навлиза изразът "ще се видим при Филипи". Или, преведено на наш език, това ще звучи така: ще се видим в съда, т.е. ще възтържествува в справедливост. По някаква случайност Филипи се оказва свързани с българската история. Как точно, ще видим след малко. Ето още от великолепния Филипи. Пак повтарям, само на 2 часа и половина от Кърджали. История, величие и отношение към този обект на съвременната гръцка държава. Защото недалече от тук е Хераклея Синтик. Не по-малко значим, не по-малко великолепен, но българската държава трудно осмисля културно-историческото наследство. Жалко. Винаги съм казвал на моите ученици, че най-великата империя, която е създавала човечеството, е римската. Не защото е владяла много територии, а защото много е оставила след себе си. И тук го виждаме. Намираме се пред археологическия музей в античния град Филипи и пред 2 колони, които са свързани с българската история. Част от надписа, разчетен, гласи: "И който и да търси истината, Бог вижда. И който и да лъже, Бог вижда." Българите сториха много добро на християните, но те го забравиха. Но Бог вижда. Това е част от надписа на тази плоча, оставена ни от времето на българския хан Кресиян, когато България все още не е християнска държава. Всички знаем, че това ще се случи по време на неговия син Борис.